Днеска ще цъкаме Clash Royale. Аз съм Християн. Снимаме с братчетни. На него снимаме Minecraft, Happy Wheels, Counter-Strike 1.6. На телефона ми ще снимаме, където ме е канала. В YouTube ще снимаме Clash Royale и Clash of Clans. Може някоя друга игричка. Има Ice Wizard, падна ми се оня ден от Giant Chest. За сега фармихме малко, супер малкото. Имам 13,5. Няма да фармим 2 в 2, защото аз съм онлайн сам. 8000 купени клана. Warhammer се казва. Врачет се казва Мартин. Както казах на коментара му, ще снимаме също тукове. Гол честа ми след 5 часа ще се отвори. Утре снимам друг клип на Clash Royale и ще правим чест опенинг на 3 силвър честа, 1 гол чест, 1 краун чест, 2 силвър чест, 2 фри честа и долу толкова. Да започваме. Снимам с тази програма Mobizen, мисля, че така се казваше. Дам пожелая на късмет на приятеля. Казва се Хана Шин Дона черта 25. Нашия противник, така се казва. След да малко ще понабита с блокира. Тук ще запнем. Да убием този бомбер. Съответно. Да. Там мисля да пуснем. Добре, той пуска принц. И аз ще пусна принц. Да. Имам само една легендарка. Имам втория акаунт пак в нашия клан, Джемпер. Само аз и лидера имаме легендарки. Клана има предвид. Братовчеда ми в клана и от двата си акаунта, Марто 09 и Марто 10. И съм двата акаунта в клана Warhammer. Преди долу-горе 3 седмици беше новия апдейт на Clash Royale. Вкараха 2 в 2. Даже ще правят втори апдейт, в който ще измислят Super Magical картите. Ще има трап, капани ще има, т.е. ще има също от тебе. Хил, ще има нова легендарка Dark Witch. Това горе такъв уч само дето черен. Ще излизат и има не вампири, бе, такова. Не вампири, ами прилепи, да, прилепи. Новата карта ще излизат прилепи. Добре, ще има овертайм, понеже сега ще ми вземе колата с принцеси, да. Мисля да го фриза. Да го запна. Направо човек. Пускам си принца. Ice Wizard, Fire Spirit и се надявам да взема колата. Още малко. След да тръгна с балон, става 3 секунди.
Така. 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 10 секунди, айде! Няма да може, ще сме важни тук. Добре, good game смисъл, хора. Добра игра. Тук джойна преди колко време, преди 35 минути джойна някакъв нов. Станахме 13 човека. Ето ми другия акаунт. Честа. Днеска ще напълним до петата коронка. До петия, нали, ще запълним до петия чест. Утре ще го довършим с още 5 честа и ще се вземем, нали, клан честа. Supercell направиха така да редуват да фармно за клан чест и нали, редуват за фармене клан чест и се редуват клан батъл чест, клан батъл чест и да пробваме третия вик. Първия вик имам предвид. И първият път. Мисля, че е по-малко ефикасен, понеже има 3 спела. Всички имат валкири, бе. Шибнията копа, приятелю, няма да се разберем ти. Аз не си взех скелети на армито. Спира гоблинчета, бързо. Така, не. Нека ще удари 3 пъти. Да. Дап. Ще пуснем един Луис. Да помага на Айсвизърда. Така. Тоска пусна запа. Приготвям зап. Идеално. Ice Wizard. I'm the basic. Skin Fireball, Spirit Goblin, Fire Spirit. Всичко е принципно, чете ми. Гледаме сега ми. Така. Тук ми замери са на загуба. Като се пусни... Оле, това не защо ли? Фак. Сега ще играя пионка. Тупа пека. Умри. Думба, рап. Към съответно фарспирите. Добре. Удари. Мама ти сега удари. Така. Две легендарки на полето. На малко му е кулата. Две легендарки на полето. Така трябва да го взема. Айде!
Фриз. Добре, играта звучи. Обаче имах при ръка фарбол и го използвах съответно. Мисля последна игра. Започваме. Тръгваме с балон. Nice wizard. Един принц напред. Аре, побързо, че са тези скелети, аз се зачех. Излъжи са. Натака. Добре, ай пак. Добре, хората пак играе с балон. Аз ще играя малко по-грубо с фарските така. Бих искал един принц. Добре. Почисти. Да махнем личо. Да зарази схемата от всякъде. Ще му спрем скелет на армия така. Балон дясно. Определено сложим балон дясно. Така каза закона. Не беше аз виновен. Пишува го здраво. С принца напред. С запа. Свича. Вземаме отляво колата. Отиваме за колата. Добре. Добра игра. Победа. Еми хора, мисля това да е всичко от този епизод. Разбрахме се какво ще снима, къде е. Очаквайте на следващото видео. Чао!